Здравейте! В днешното видео искам да дам малко насоки за това каква да бъде кумовата реч. Първо, на всички кумове, които им предстоят да говорят, искам да кажа нещо много важно. Няма изложил се кум, така че спокойно. Второ, когато подготвяте речта си, не е важно тя да бъде много дълга. Може да бъде по-кратка, важно е да поздравите младото семейство, да благодарите, че сте избран за кум, да кажете на здраве и накрая горчиво. Хубаво е, когато подготвяте речта си, да я тренирате няколко пъти, защото много е различно да говорите пред много хора. Също така, препоръчително е речта да бъде в началото на сватбата, за да може след това да се отпуснете и да се забавлявате. Когато говорите, не забравяйте да сложите микрофона си до брадичката, за да може, като се движите, да не се движи и самия микрофон. Също така, препоръчително е, когато говорите, да бъдете изправен, а не седнал. Седи много по-добре. А още по-добре, ако отидете в центъра и говорите пред всички. Не забравяйте също така накрая да кажете на здраве и горчиво. Това беше от мен като насоки за кумовата реч. В следващото видео ще поговорим за това как да подберем дата за сватбата си. До скоро!